Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология вече трябва да ни очаква на пряката линия. С нея ще погледнем към синоптичната прогноза, към времето, което ни очаква през уикенда и следващата седмица. Надявам се, че всъщност ще имаме възможността да стигнем до прогнозата до края на този месец. И отделно ще ви попитам, госпожо Стойчева, какво се случва по отношение на преговора за бюджета на Националния институт по метеорология и хидрология, защото имахме такъв разговор с колегата ви Анастасия Кирилова преди седмица. Но първо, дайте с прогнозата да започнем. Какво ни очаква днес, утре и в други ден, събота и неделя? Нека да кажем първо, здравейте на всички, нека да кажем първо, че това слънце, на което се радваме в Западна България, го няма в централните и източните части от страната. По тази причина днес сутринта в Западна България температурите бяха около и под нулата, докато на изток температурите бяха по-високи сутрешните, 6-7-8 градуса. Облачната покривка осигурява такава защита на излитането на натрупания топъл въздух при земята в нощните часове в източните райони. Там до края на деня и през нощта все още ще прерамява. Не очакваме значителни количества. Малко повече валежи от тази нощ има в крайните югоизточни райони между 5 и 10 литра на квадратен метър, но като цяло нов принос на валежи през следващите дни в тази част от страната не очакваме. Какво ни очаква през двата почивни дни? В събота също много слънце в западната част от страната. На изток все още с предимно значителна облачност, която утре към края на деня ще започва да се разкъсва и там, за да се види слънцето. Като цяло валежи очакваме в неделя в западната част от страната, когато облачността ще се увеличи. Температурите през почивните дни няма да са много по-различни от тези, които имахме днес. Като цяло следващата седмица, понеделник, вторник, сряда, първата част от седмицата, облачността ще е по-често значителна и в началото ще има и слаби валежи от дъжд, над 1800 метра от сняг. Остават сравнително високи температурите, въпреки че с това понижение, което очакваме, те ще се доближат до климатичните норми за тази част от февруари. Но към средата на следващата седмица, отново с югозападен пренос, след средата започва затопляне, което ще продължи до края на следващата седмица. Края на февруари се очертава, казвате, без кой знае какви сътресения от към температурни амплитуди, минусови градуси и валежи. В интерес на истината, последващата седмица, т.е. последните 4 дни на месеца, дори като хванем последните и началото на март, все пак ще има още една обстановка с понижение на температурите, което ще ни доближи до типичните или обичайните за края на февруари. За сега не се вижда обстановка с значителни валежи, с рязко понижение на температурите, което да доведе до снеговалежи и натрупване на снежна покривка. Но все пак по-голямата част от месец февруари предстои. Да имаме предвид, че температурите ще са около и над нормите, а валежите най-вероятно ще останат под климатичните норми. Благодаря ви за тази прогноза. Кажете ми на финала на нашия разговор какво се случва с преговорите, ако има изобщо преговори, защото те не бяха започнали между Националния институт по метеорология и хидрология и властта по отношение на финансирането. Настоявате за увеличаване на възнаграждението. Говорихме си с Анастасия Кирилова, че условията, в които работите в момента на практика, говоря от гледна точка на финансова рамка, са трудни да привличат и да мотивират млади хора, които да попълват вашите редици, а има недостиг на хора. Същевременно се съкращават някакъв брой щат се съкращава, който ще бъде пренасочен пък за изграждането на административна нова структура в Министерството на околната среда и водите. Разкажете ни. Всъщност, знаете, че нашия бюджет не беше актуализиран нито за 23-та година, нито за 24-та година. Т.е. липсата и недостигът е от около 4 милиона лева в Националния институт по метеорология и хидрология. Ние искахме да гледат на нас и би трябвало да гледат на нас като на научна организация с отговорности и като оперативни дейности в държавата.
И по тази причина настоявахме да не ни забравят и продължаваме да настояваме да не ни забравят като такава научна организация. Актуализацията на бюджетите на академичните и на другите научни организации в страната се случи, а ние и до ден днешен трябва да обясняваме защо трябва да не ни забравят, когато приготвят бюджета за годината. А някой потърси ли ви? Все още не. Никой не ви се обадил, никой... изобщо преговори няма, няма и разговори. Това ли ми казвате? Няма диалог. Официални преговори нямаме. А неофициални, въпреки че то какво значи официални и неофициални? Говорите си, по какъв начин говорите ли изобщо? Конкретно за бюджета в тази посока не. Имаме разговори, които са свързани с финансиране по линия на различни проекти, но това не засяга онова финансиране, от което имаме нужда, което да ни позволи да посрещаме млади хора, идващи при нас или работещи при нас, с нужните възнаграждения. Кажете ми само наистина като последен въпрос към вас, колко още ще чакате, защото разбрах, че се подготвят различни своеобразни действия, образно казано протестни, по отношение на информацията, която вие изготвяте, да бъде минимизирана като протестна акция, която подготвяте. Ще има ли такава? Колко време давате още на властта да се позаинтересува от този проблем? До началото на март се надявам, че все пак ще имаме добри новини в тази посока. Като цяло нямаме някакви специални подготвителни действия, които да ограничат подаването на прогностична информация към обществото, към държавните и общинските служби. Знаете, ние не можем да си позволим това, но пък за сметка на това се надяваме, че държавата не може да си позволи да не финансира метеорологичната служба. Благодаря ви много. Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. Да видим дали ще се заинтересува властта по отношение на тези 4 милиона недостиг в бюджета на Националния институт по метеорология и хидрология. Чухте каква ще е прогнозата за времето, уважаеми зрители. Останете с програмата на Нова Нюс. С вас ще се видим живи и здрави отново в понеделник с нови сили да започнем новата работна седмица. Пожелавам ви хубави почивни дни.